Една от най-добрите ми приятелки. Днес ще правим так за приятелството. Да. Може да се представиш. Вие сте виждали в едно импровизирано видео за Ливърпул. В Ливърпул. Не помниш ли? Видеото е качено по принцип. Да, аз съм Радмила, здрасти. Така. Имаме подготвени 18 въпроса. Започваме. Кога и как се срещнахте? Първи клас. Това със сигурност беше първи клас, обаче не помня абсолютно нищо. Аз първата ни така среща и игране на волейбол. Да, бяхме... Не волейбол, но народна топка. Народна топка беше, бяхме... Аз усещам, че ти беше в един отбор, аз бях в другия отбор и двете бяхме най-добрите по принцип и едно такова беше много приятно. Всъщност и помня, на козана черта, беше бухнала. Не, то беше патешко дупе, така се казваше, отзаде така изтънено и така надолу и така. Аз го знам като предна ъгъла. Така бе! Добре. Втори въпрос. Забавна случка заедно? Ами на моминското ти парти. Беше, цялата случка беше много забавна като цяло. Всъщност това е което се сещам в момента, че е като най-забавно. Аз мисля, че тогава не е било най-весело. Аз си мисля, че може да добавим един друг въпрос, който е такава приятна случка, която се е случила някога между нас. Освен забавна. Добре. Да бъде хубаво, приятно. Приятна, такава разчувстваща. Ти какво би казала? Когато дойдох тук за първи път. Не тук. Не обаче. Да, на лечището. На лечището, да. Даже го имам снимал, мога да го пусна във видеото. Нямам грим. Изглежда ужасно. Това не съм аз. Да, тогава беше много хубаво. Защото ми беше много тъжно. Добре, ти няма ли да кажеш нещо? Това е егоист, абсолютен. Аз няма да кажа нещо. Ти просто искаш да се... Ти просто искаш да се го споделиш и аз за това. Не знам, аз не съм се разчувствала сякаш от някаква такава случка. Благодаря, че... Това е живота. Цял живот, разбира. Разчувствала ли съм се така? Не знам, не се спомням в момента. Място къде да знам, бе. По принцип ми е приятно всичко, което правиш за мен, ама не се спомням така нещо, примерно да съм се разплаквала или нещо такова. Че не трябва да се разплакваш. Добре. Всички случки с нея са ми любими. Добре, това беше по-добре. Опиши другия с една дума. Властна. Една дума. Не да почваш. Една дума. Да. Властна. Добре, разбрах. Искрена. Това е много хубаво. И болезнено искрена. И искрена и болезнено искрена. Да. Добре. Ти си емоционална. Ти си... Как да кажеш? Една дума беше. Добре, Али, ти си емоционална. Друго ще го кажа в другия въпрос, когато беше какво не харесваш другия. Ама има ли такъв въпрос? Опиши другия с една дума. Пък за другото там какво беше, дето нещо не харесваш, май имаш в другия, за него имаш свобода. Както и да е. Ако можем да отидем някъде заедно, къде ще? Къде би избрала да отидем заедно? В Париж? Че не ще отидем заедно, така че това е тикнато вече. Мисля, че може да отидем някъде по Карибските острови. Знаеш къде ми се ходи на мен? В Рио де Жанейро. Да, айде да ходим там. Ще не отнеме малко пари, така, средства и нещица, които в момента малко са кът, но като цяло, що да не. Това можеш да го отрежеш. По принцип съм съгласна за Рио или някъде, където и да е било в Южна Америка, защото там е много хубаво. Или Карибския басейн на плаж. Отейди. Ето го бе, какво се дразни в другия? Чакаше го с нетърпение, нали? Да, той беше всъщност преди май
Чакай, малко го объркахме. Няма значение, никой не какво те знае. дразни другия? Ти си първо този път. Мен ме дразни това, че искаш да угодиш на всички. Много ли те дразни? Да, защото гледаш всички да са много щастливи. Аз съм такъв добър човек. Какво ме дразни? Всъщност нищо ме дразни в тебе. Наистина. Много хора биха казали, че точно това ги дразни. Най-вероятно, че си много властна и че си искрена и така нататък, но това не е лошо. Не е лошо. Да, не е лошо. Мен не си ме дразнило. Винаги, когато си била искрена с мене, нали знаеш, има различни хора, които е така карат да... Сега за какво не го казвам? Не искам да го знам това нещо. Аз не го казвам с лошо. Обаче ти не го казваш с лошо и се личи. Има някакви, които така с очичките казват, че не ме кефиш особено. Това ще ти кажа, че не ме кефиш особено и не искам да говоря с тебе. А ти не го казваш така, ти го казваш по мил, искрен начин, но гадно нещо. Примерно. Добре. Каква ти е мечтаната работа? Знаеш ли каква ми е мечтаната работа? Не знам каква да работа. Ами аз не знам. Аз мисля, че нещо трябва да... Според мене, не знам дали ти е мечтана работа, наистина не знам за това. Обаче би изглеждала много добре в ролята на... примерно на притежател на тип салон за красота, обаче и би се чувствала според мен добре. Бих, да. И да се грижиш за всяко едно нещо там, примерно за клиентите. Това би... Да, аз си обичам да е много чисто, много подредено и смятам, че е много важно в един салон за красота, но аз това, което повече бих искала, е да си имам магазин, в който всички неща, които има вътре, да съм аз да съм ги правила. Да. И това също. Мисля, че това нещо би го работила с голямо удоволствие. А твоята мечтана работа, аз мисля, че си горе в тази сфера, се развиваш туризъм. Не е ли? Не е ли? Аз мисля, че много обичаш да пътуваш. Мечтаната ми работа е да съм рок звезда. Извинявай! Това никой няма да стане. Затова... Че ти си щастлива в туризма всъщност. Аз мислех, че това много ти харесва. Не ли? Не. Защо си търсиш тогава работа в UK и в туризма? Защото това мога. И съм добра в него. Общо заето мога всичко. Общо заето човек може всичко, което... всичко. Може всичко. Така че... На мен това ми харесва, да, харесва ми, интересно ми е и така нататък. Обаче не знам дали това ми е мечтаната работа. Аз би го работила това, да пътувам с теб навсякъде. Аз не пътувам толкова често, колкото ми се иска да пътувам всъщност, така че бих могла да пътувам. Тя е била няколко пъти в Египет, в Индия, в Китай, била е в Дубай, но по принцип не пътува изобщо. Следващия въпрос. Ще не пътувам. Знаете ли хората какво правят по това време? Когато са на, няма да казвам на колко години, обаче са пропътували целия свят и има много малко места, които не са видяли. Пък ние... Какво особено пък ти горката? Добре. Шега между нас. Има ли да си шега между нас? Аз много съм тъпа, боже, нищо не се спомням. И аз нищо не си спомням. Не знам, всичко се получава общо заето от само себе си. Винаги. Не е някаква определена шега или нещо. Да, нямаме такава. Нямаме такава. Ма не е задължително да имаш такава. Не е задължително. На кой му отнема повече време сутрин? Ами всъщност ние не сме ставали сутрин заедно. Толкова така да станеш и да излезеш на 50. Аз не станах в 8, тя стана в 9. Да, се оправих за 10 минути. По принцип може да се оправя за 10 минути. Резултатът е това. По принцип аз мога да се оправя за 10 минути, когато отивам на работа. Резултатът? Не, изобщо не е това. Нито си слагам спирала, нито нищо за работа. Единствено слагам биби крем, малко бронзан, колко да не приличам на... да не съм бледа, нали? И... Не, бронзант ми бронза.
И май това е добре. Малко рушче, ако нещо ще сложа. Коректор, че получи, че има много големи сенки, ама иначе не се гримирам така както. За 10 минути мога да се оправя, за да тръгна за работа и след това, ако пътувам с влак, за да гримирам там. Да. Обаче трябва да излежам сравнително добре. Ти в офис трябва да излежаш добре, Да, няма бе, как. много гадно. Любим сезон. Твой любим сезон е лятото. Между пролетта и лятото е. Когато не е толкова горещо и не е студено. Когато е едно такова, което точно каквото е времето в Икей постоянно. Нито е прекалено горещо, нито е студено, братче. Единствено вали. Това му е достатъка. Това е много мъничко нещо на теб. Според мен и ти си някъде там. И аз съм някъде там, да. Не обичам да съм изпотена от жегите и да ми е гадно, обаче пък обичам да... Ако е много топло, обичам да ми е на морето да бъда. Нали, ако може да не работя, най-добре. Любима песен. Пускай. Ай, пускай. Ох, аз съм седнала върху телефон. Ободах ли те? Добре, моята любима песен напоследък. Да, много я слушам напоследък, особено в колата. Много обичам, като се прибирам от работа, да си усиля на макс и да си танцувам, да си денсам. Да те надъхва. Да, карам да си натискам педала на газта и да увеличавам скоростта. Това не е хубаво. Знам. При положението ограничението е 60 миля, не е 80 нагоре сега. По пътя от работа на съм. Добре, че говоря на български. Да. Сега толкова от моята песен. Добре. По принцип съм изключителен фен на Роби, особено напоследък. Защото ще ходя на концерта му. Ако някой не е разбрал, може да намери там. Някой кой е харесал, там е търсете. Бургас, на Спирит в Бургас. Първия ден. Първи ден е. Спирит в Бургас. Бургас. Кой ден е? Първия? Първия ден. Но преди да беше така. По принцип обичам много песни, но напоследък тая песен много ме надъхва. Приятелите и във Фейсбук всички знаят, защото на стената съществува единствено той. Той сега. Да, бе. Аз ще скрия абсолютно всичко. Пускай. На палка. Just getting out of drinking. Watch me come undone. Добре. Много е хубава тази песен. Аз като го харесвам него. Да, той тук на малко. Ще пишем на писмо кралица да ни ордена срещичка с него. Обяснявам онзи ден, обяснявам на колегите в офиса. Имам 35 дни, за да изглеждам добре, тъй като имам hot date. Добре. Топчета или флатшус? Зависи от настроението, общо взето. Удобно ми е с... не съм слагала топчета от много време, обаче се чувствам много добре. Ама защо ти отговаряш? Те не трябва да кажа. По принцип нищо може и така. Тя обича много обувки. Като пристигна тук в началото на годината, нямаше как да се донесе всички обувки, но като цяло има всякакви цветове, всякакви височини, всичко. Много топчета има. Много. Не нося особено много от тях. Да, те са в България. Ти обичаш flat shoes. Особено как съм в Англия. Високи обувки изобщо не нося, даже съм си купувала такива, които никога не съм обувала. Да. На сватбата си издържа колко време се не знам, много малко. Мисля, беше около половин час. До църквата. След църквата ги свалих. Да, просто защото в църквата трябваше да се снимат снимки, най-вероятно. Така че така не ми е много удобно. Така предпочитам. Да, след църквата ги махнах. Да, flat shoes задължително. Да, ми да, особено като живяхме преди в Лондон с тия големи разстояния, пътуване напред-назад, някак да издържаш толкова дълго на високи обувки. Даже всички, които работят в офиси, имат маратонки, ходят в маратонките, носят си високите обувки в чаните, като пристигнат на работа се преобуват. Всички така правят. Колегите ми всичките са си сложили, имаме едно бюро, под което има обувки високи. И като сядат в офиса, забуват се и си слагат другите. Панталон или рокля? Рокля. И аз рокля, да. Ти си рокля, да. За 100% сигурно рокля. Аз за тебе казвам. Добре.
Няма две мнения, да, аз съм рокля. Ей, аз съм рокля. Много обичам роклички, толкова е свободно. Женствено е, женствено. Аз за мен няма нещо по-женствено от една рокля. Да се обличеш, да се направиш. Хубаво е, като мога да бъдеш на всяка обувки, но не е задължително като цяло. Ако роклята е дълга, много ще ти видят обувки. Ами да, ама дългата рокля пак зависи, нали? Аз предпочитам като цялото жени до коляното. Да. За мен е примерно това, където днеска бях с нея. Много харесвам, когато отгоре има показано малко и когато е до коляното е така дължина, ми е много секси, не знам, много ми харесва. Да, харесвам. Добре, обичаме рокли, това е. Така ти отива. Благодаря на теб, ти отива с рокли. Любимо животно. И дете обичаме кучета. Да, определено. Няма едно мнение, дете обичаме лабрадор. Определено, лабрадор или голден ретривър? Те едно и също, да. Едното е дългокосно, малко по-дълго. Да, да, и двете. Като цяло са, лабрадори да. и Много ги обичаме. Много ги обичаме. Много. Норти, обичам те. Това женската ли е, черната? Не, голден е това. И Хера, здравей, честити бебета. Да, и двете са кучета, само да знаете. Така, ако къщата ти гори, кое ще е първото нещо, което ще вземеш? Ти? Ако къщата ми гори, в зависимост къде е пожара. Според мен и при тебе е така. Аз не мисля, че има нещо, което бих си взела. Просто ще си станеш, Просто ще си махна, да, няма нужда да взема. Даже телефона не мисля, че ще взема, ще си купа друг. Като да. Не, всичко, абсолютно всичко си е... Не мисля, че има нещо, което чак да не мога да живея без него в къщата. И аз така мисля. Така че, зарязваме всичко и събираме кожата. Идваме. Набързо да няма. Любим жанр филм и заглавие на филм. Ти обичаш ревливи филми. Ти не обичаш безсмислени филми. Няма. Ти харесваш някакви филми, които на мен много не ми допадат. Например, той не можа да го изтрая за космонавта или къв беше он къде ходи горе в космоса. Интерстелър? Да, ти луда ли си, бе, супер? Много се проточи този филм. 1 час ли колко гледах от него и накрая беше не можа да го изтрая и заспах. Виждате ли колко червена стана ти наведнъж? Това не мога да го разбера. В интерес на истината други хора го харесват. Може би ако му дам един втори шанс, ще го харесам аз. Много бавно се развива. Много смисъл. Добре, хубаво, не можа да го изтрая до края. Аз си мисля, че... Тръгна там той да отива при Унис, заради се децата и до там го гледах. Да. Ами да. А след това? Ами след това, то много бавно. Но и двете харесахме последната част на Jurassic Park. О, да. Да, Jurassic World. Много го харесахме и двете. Мога да си сменя всъщност отговора на въпроса за животното. Харесваш динозавра? Не е позволено. Бих искала... Не може да замина на отговор. Бих искала, ако някой случайно има динозавър от тях си и иска да го даде на някой, защото не може да се грижи за него. Чист човек. Пишете ми долу под видеото и аз ще информирам. Айде, няма да си дам телефона. Беше ли готова? Бях готова да го цитирам. За тези динозаврите само. Добре, казахме за филма, нещо, всъщност аз жанр любим нямам. Аз точно това аз обичам всякакви филми. Последно много харесах вечната Адалайн. Да, аз обичам да си плача на филми, понякога имам нужда. Така, доста филми като цяло харесвам и комедии харесвам, всякакви филми. Аз наистина не знам точно кой ти е любимия филм. Нямам никаква идея. Като сме коментирали, всъщност нашите вкусове за филми от време на време доста се... разминават ли? Да, абсолютно. Обаче има и попадения, както в случая с Jurassic World. Да. Ама... Да. Какво значение има? Няма значение. Знаеш на кой се смях? Гледал ли си Семейство Милър? Да. Боже, насрах се отсмяхме новата седмица. Случайно го даха по телевизията, го засякох и го гледах и сама обикновено комедии трябва да се гледат с други хора, нали? Не е весело така. И стоя там се хили като нормална. Много беше весело, много ми хареса. Много се радвам, че ти хареса. Обичам комедии. И ти обичаш комедии. Гледала ли си Grown Ups? Grown Ups, да, мисля, че така беше. Не знам. С Адам Сандър, с това от животното, с кадрата коса, с хора там на една вила. Тъй като деца са играли баскетбол заедно. Гледала ли си го?
И той е доста забавен, има 2 части, весела. Така, нещо странно, което ядеш. Ти или нещо странно, което ям аз, а странни неща нямам. И ти странни неща не ядеш. И си ядем нормално. Обичаме си мусакичка. Обичаме си мусакичка, обичаме си шопска, салатка, обичаме си шуши. Шуши, което е много българско и традиционно. Да, абсолютно българско и традиционно това е. Но шуши определено много обичам. Да, най-странното нещо, което аз съм яла, не е странно, е пица от карфио. Аз нямам това. Което не е звучи много гадно, но то всъщност беше много хубаво. Най-вероятно отвратително. Не е отвратително, много е хубаво, здравословно. Просто трябва да се опитваме да се храним по-здравословно. Да, абсолютно. Обичам стандартните неща, но и нестандартните неща, но когато нещо ми звучи да е буквално, да е издавало лай преди това, не бих го яла. Това имаш предвид? Тип виетнамски някакви храни. Добре, ясни. Примерно, харесвам димсум, ако става въпрос за някакви. Какво е това димсум? Тези китайските, те са ни като бухтички, пълни с месо и се във вода се вари. Не ми звучи добре. Това е интересно като цяло, но не би го яла постоянно. Носим ли еднакви дрехи? Не носим никакви еднакви. Не. Напълно се различават, което е много хубаво, защото трябва да хваме еднакви. Никой не е казал, че ще хубаво. Да, те и фигурите ни са различни, така че различни неща не отиват. Да, абсолютно. И любимо телевизионно шоу. Имаш ли си любимо телевизионно шоу, освен приятели? Нещо друго, което да гледаш? Не ли? Бих могла да го гледам постоянно. И ти по същия начин за приятели, но... Аз харесвам... Обичам да гледам сериали като цяло така от време на време. Харесвам Скандал да гледам, харесвам... Мистресес има един, не знам дали си го гледах, да разгледа 3 сезон. Така интересен ми е. Аз откакто съм тук не гледам сериали. Никакви. Изобщо не съм навътре в... А български предавания някакви гледаш ли? Не. Не ли? Гледа ли Мастершеф? Аз го гледах онлайн, го имаш качен в един сайт. Да, но не съм го изгледала до край. И другото, което ми беше интересно и гледах с голям кеф, беше и аз го мога. Чува ли си за него? Въобще, абсолютно от февруари месец насам не съм гледала абсолютно никакви предавания. Веднъж само гледах тип X-Factor. Не беше X-Factor. А Бритиш? Не, това... The Voice. Те имат The Voice? Не е Бритиш. Ами е... В България това предаване. Като 2 капки вода. Да. Това е като 2 капки вода, само ще правят... Той пак е от тия същи продуценти, че Магардиш Ховаджан. Само, че правят различни циркови номера. Такива, примерно, нещо на въжета или на обръчи или на една си какво си. И те, които са известните там, трябва да го правят после и те. И една седмица тренират и го правят. Много хубаво беше, на мен беше много интересно. Не, просто не съм... Да. Не съм гледала. Добре. Това бяха въпросите. Мислям да приключваме вече. Да. И всъщност какъв е резултата от всичко? Ще много се обичаме. Да, това е страхотно! Обичайте си и вие. Дано да ви е било интересно и приятно с нас. Дайте по едно палче на видеото нагоре, ако искате да виждате Радмила и в други бъдещи видеа. Или не. И ако не искате да я виждате, пак дайте едно палче нагоре, за да не го покажете. Те ще разберат абсолютно. Добре, айде. Чао!